мога да коментирам нищо. Вие виждате какво става. Какво да ги коментираме? Да се връщаме назад. Гледаме напред, какво да се връщаме. Какво да става, обаче нямате очи да говорите при положение, че не сте играчи. Ма няма, естествено. Прави ли са феновете с тази реакция? Ми прави са. Виждате футболистите какво играят. Всичко им е наред. Не мога да бият год се дел, че дошли са с колите тук. За какво говорим? Вместо да излязат със самочувствие, да забавляват публиката и да победят, те се страхуват. Нашите футболисти страхуват, за да не бият. Не знам от какво се дължи това. Може би от липсата на малкото точки или където имаме. Имаме добри футболисти, ще се борим до края. Има още 3 мача. Разбрах, че и Враца падат. До края ще е битка. Преди тежката програма на Локомотив до края, смятате ли, че има шанс все пак? Надеждата умира последно. Ще се борим до края и така. Има време. Има време. До края, тогава ще решим.